там е нашия обстрел. Там долу. Добре, мани слънцето, не снимай слънцето. Усмихни се, Жоро! Насмей се, бе! Виж дали не беше на скайпа, да беше дали на скайпа. Тук няма скайпа водата. Айде бе, ти ще кажеш. Аз имам нет. Насека е. Сега, че пуснем камерата по скайпа и че види как ни е празен живарника, пълен с тия глупости. Това там е нашия остров. Защото това е нашата кола. Ето е това острова, да. И онова е другата, ето това е острова. Да. Онези път се пребравил тук. Тук нека тук излезаха или отидоха надолу. Те от тук дойдоха, отгоре дойдоха. Удари някой Голямо парче. голямо парче да измъкне въдицата. Жоро, гледай си въйста, че ако удари някой кашалот, излиташ директно. Салеш диспарадо напред. Това е жилетка. Харпуна. И ще ме влачи. Харпуна. Приката на пивостата. Това е да викаш за помощ. Ама ако удари някой кашалот, па немаш харпун, оно си е баба майката. Немаш ни нож, ни харпун. Това си е памен ход. Ай гъщица, така де, дай малко да се изкефиме да го, какво ще е? Па да мане тази играчка и айде стига сте се правили на рибари, дай да се возиме. Да, пусне друга и че такова. Колко часа? 2. Половина. Нямам часовник. 1:35. Виж дали не беше на скайпа. 100%